Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шел Хекс и както виждате, не си играме Rocket League хора и продължаваме с сезона. За момента сме на трета позиция и поне до края не мисля, че ще успеем да мърднем от тази трета позиция, но не знам, защото напоследък имаме много загуби. Но все пак да видиме. Така, какво ще се случи през тази 32-ра седмица? Да видим! Надявам се този път да спечелиме, защото отдавна не сме печелили. Това ми го звучате като изстрел. Не! Изкарах я! Това беше на коса. Обе, стига! Дайте го поне веднъж да бия. Навътре! Ей, защо всеки път има техен, а не наш? Къде влязох? Между другото хора, скоро мога да започна поредица на една ваша доста позната игра. Поне за повечето от вас предполагам. Браво е, пич! Шах аз я вкарам. Асист обаче. Доволно. Браво, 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 браво. Не! Вземи буста! Колко горе тия влакове направо ме стресират. Не! Майко, това ще жде най-мизерния гол ever. Опа! I'm so sorry! Не оцелих! Давай! Не виждам! Край! Караха ни! Не! А там па има наш, супер! Мислих, че няма никой. Дали това ще бъде победата, която така доста време чакаме? И аз... не бях да станало добре. Е, брат, прецакаме, бе! Лъжец. Пак. Е, това е много опасно. Браво, бе, нинджа! Оха, ма, мене ме путнаха, не! Гледай, бе! Баси късметлиите. Айде са! Спри да ме буташ отзад, бе, животно! Та как е заби готино! Бум! Ей! Не бе, брат, не бе, брат! А така! Комбо, ломбо! Се удари в стената! Ще се върне и аз ще пропусна естествено, защото съм ретард! Две минути. Майко! Какъв автогол шара си прасна! Мале! Така. Това ще бъде май добро центриране. Nope. Опа. Ужасна игра от моя страна. Абе брат, не така бе. Ти ми я даваш. Той ми взе буста пред лицето, е... е към нашата, е... пична очи се, е... Край! Изчестия! Изчестия! Браво! Много добре изчистихте! Те е добре, праснах. Дали ще спе да влезе? Искам обаци! Е, това е! Гола на века! Лънг гол! Този път не стана.
Пепел! Време да решиме този матч и бай бай! Айде! Приключите курса! Ааа, този път няма оцелих много добре. Къде е бустър? О май гад, о май гад. Няма шанс да ни бият вече. Айде, четвърти, браво е! Тия направо ги направихме, мазало. Пак! Гордо до гори стрел. О! О! Ще го прескочи ли след това? Прескочи го, да! Не ми го пипай, бе! Не ми го пипай, бе! Крадец! 340 точки, е. Пет на един! Такъв резултат къде ще видите? Бум! Е, не успях тук. Ева ми тука, бе! Къско! Далеч! 3, 2, 1, айде! Ла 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 ла. О е, о е. Изи, изи, изи! Не мога ли да им напиша изи на ботовете? Да, получихме някаква грозна каска. Все още трета позиция. Трябва да спечелиме и тия да загубят и тогава вече мога да излеземе на второто място. Реално има още 1, 2, 3, 4 срещи до преди купата, така че имаме много големи шансове за втората позиция. Ако спечелиме всичките, да, ако загубим всичките, нямаме никакъв шанс. Оу, не! Той ми направи номер! Братко! Те започват много уверено мача. Аз не знам какво правя. Атка, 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 атка. Стига, бе! Той ми я взе точно пред очите. Морс шибан! Къде е това? Не оцелих вратата. Фак. Не, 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 ще удари градата. Е, какво да кажа? Късмет от всякъде. Така ще мина под него, бе. О! О! Не, бе! Стига, бе! Ева си грозия късмет, стига! Браво, брат, атка. Не успях да я завъртя. Някой да... да пипа! Айде го! Не! Мечтите ни! Остана, бе. Е, това каса преват. Те сами се прецакаха. Давайте сега, наплувайте, наплувайте! Някой! Право, бе! Е, това е. Добре, но целиха вратата. А, трябва да обръщаме май. Стига да, стига да, стига да, стига да е точно.
На елементарните положения ми спасявате, баси! Брат, махай! А така. Не, лошо! Браво, бе, сини! Както мога да бъдеш и про, така можеш да бъдеш и големен тър, томаче. Това ти е проблема на теб. Майко, майко! Ох, не за... Каз напред, каз напред, каз да я... Не, блъснаха ме! Няма как да я засъка... О! О, факи ме! Брат, не към нашата! Опитай се с забивка! Не! Тази среща ни е много важна. Ако другите се губят, а ние сега спечелиме, може да излеземе на втората позиция. Така че е много, много важна. Опитах се да му я плъзна, но успях много добре. Не мога да изкараме топката! Фак! Браво, бе! Оу! Това беше добро. Дай наша, дай наша! Майко, не знаеме какво става. Разкари тъпата топка от нашата врата, брат! Хайде! Йес! Последната минута, да видиме дали това ще бъде решаващия гол! Скачам! Не! Не! Разкари се! Разкари се от тука! Разкари се! Майко! Натам! Този път няма да се получи, защитавам колкото мога. Напред! Смело! Не бе! Много напрегнат мач, хора. Само да ня бие! Правете всичко възможно! Бутайте, трепайте, каквото искате, правете само да не бие. Татка, напред, напред, напред! Айде! Спечелихме, yes! Yes! Две поредни победи, хора! Само така! Аз отново съм с най-много изстрели. Добре. Добри два матча. Сега, надяваме се на втората позиция да излеземе и... Не. За жалост тези са спечелили 21 победи, 12 загуби и за жалост остават съвсем малко матчове преди официално матчовете за купата. Та хора, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да го харесате, оставете ми коментар и да се абонирате за моят канал, за да не си видите всеки ден. Бурчак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!